Кои са най-големите постижения за изминалата година на Приста? Първо искам да ви кажа, че Приста успя да, като цяло говоря само за масления бизнес в момента, значи Приста успя да направи така оценка на слабите страни, направи съответните реорганизации, направи съответното репозициониране. Направихме една от най-важните сделки за бъдещото развитие на компанията, подписването на контракта с Valorant за Източна Европа. След това купихме едно стратегическо предприятие в Централна Европа, което ще бъде основа и гръбнак за нашето по-нататъчно развитие. Освен това, той с продукт, който е диверсифициран, т.е. получава се на диверсификация в крайните продукти, а също време оптимизация при доставка на суровини и материали. Т.е. лично аз считам, че това е второто по значение. Сделка, разбира се, не бива да омаловажаваме сделката с Silube Alliance, която за пръв път всъщност изкара Приста на пазари, каквито сега не сме и си представили, че можем да видим, като например Китай, Южна Африка, Индия, Сингапур и така нататък. Тоест влязохме в една глобална система и считам, че това е пътят и начин на развитие на нашата компания в следващите няколко години. Какво може да направи държавата, за да помогне на бизнеса през следващата година? Трябва да ускори със сигурност процесите на заплащане на дължимите суми на частния бизнес. Това е на първо място. Но разбира се, всички ние знаем историята с бюджета за тази година, знаем за съжаление за преразход, който е бил направен, съответните затруднения, които са свързани с тия плащания. Ние не сме в такава голяма степен засегнати, тъй като имаме много